оценката за изпълнението на пет топки на състава на Финландия. И сега един от отборите, фаворит за така желаните квоти. Те са центъра на състезанието днес. Разпределението на медалите ще остане малко в сянка, що се отнася до вълнението на зрителите и на участниците там. Разбира се, това е основното, пък заради което ние ще проследим състезанието. Ансамбъла на Украина с допускане на грешка, но и сякаш леко предпазливо играха момичетата на Мирина Дерюгина. Вероятно заради първото им излизане. Все пак винаги има една психологическа граница, която трябва да бъде преодоляна в момента, в който стъпиш на терена. Но пък в същото време видяхме колко по-леко вървеше със съчетанието с по-чисти линии, добри ясни формации, добър синхрон, подчертани упражнения. Много ясно се виждаше началото и края на всеки един елемент. Виждате танцови стъпки на забавен кадър в перфектен синхрон. Точно тази лекота и възможността да наблюдаваш ансамбъла в детайли, да разграничиш размените от колаборациите и самите колаборации помежду им, всъщност показва много голямата класа на ансамбъла. Грешката, която отбелязах, беше за 5 десети и мъсичката се поколеба с ръце или и така може би следващия отбор, който предстои на Естония, един от най-ярките примери през този сезон. Изключително много артистизъм са вкарали в композицията. Готов за съчетанието с обръчи и бухалки.
изпускане извън терена на размяна. Пропуснаха и колаборацията, тъй като състезателката я нямаше. И още една груба грешка. О, пълен хаос до финала от... Жалко. Грешка. Може би последната четвърт на съчетанието отпадна като изпълнение. Съответно ще бъдат отчетени изключително много грешки, както от съдиите за технически грешки, така и артистичността. Виждате, държат се за главите и публиката. Наясно са, че не си свършиха работата, за да спечелят своята квота. А същевременно изключително танцовално съчетание, много въздействащо. Болеро е музика, която всички добре познаваме, но е и предизвикателство да бъде изпълнена. Имаше някои догонвания и преди това, но... Буквално сърцето ти е готово да излезе от гърдите, от толкова много напрежение. Не 2 минути и половина, не знам, може би 5.